Скъпи мои възлюбени в Господа Исуса Христа, нека да чуем думите, които имаме днес в Евангелието според Йоан от 10 глава от 11 до 18 стих. Нека да слушаме и да дадем нужното внимание на Божието Слово, защото то е важно за нас. Аз съм добрия пастир. Добрият пастир дава живота си за овцете, но който е наемник, а не овчар, и не е стопанин на овцете, вижда, че идва вълка и оставя овцете, бяга и вълка ги разграбва и разпръсва. Защото е наемник и не го грижи за овцете. Аз съм добрият пастор и познавам моите, и моите познават мен. Както Отец познава мен, и аз познавам Отца, и аз давам живота си за овцете. И други овце имам, които не са от тази кошара, и тях трябва да доведа. И те ще чуят гласът ми и ще бъде едно стадо с един пастир. Затова ме люби Отец, защото аз давам живота си, за да го взема пак. Никой не ми го отнема, а аз от себе си го давам. Имам право да го дам, имам право пак да го взема. Тази заповед получих от своя Отец. Това е Божието Слово за нас, Божите хора, днес. Слава да бъде на Господа. Амин. Аз съм добрият пастор, казва нашият Господ Исус Христос, защото тези думи са Негови думи. В нашия свят, когато използваме думата добър, ние използваме по най-различни начини в различен смисъл. Понякога ние говорим, че нещо е добро в морален смисъл, но друг пък говорим, че нещо е добро като качество. Например, когато говорим за добър спортист, или добър пианист, или добър учител, не означава непременно, че те са морално добри, а по-скоро, че са добри като качество. Добри са в това, което правят. Добрият спортист е добър в своят спорт. Добрият пианист свири виртуозно на своето пиано. Добрият учител е добър и мъдър в преподаването. Това е начин, по който се използва по някой път думата. Но тази дума означава и добро качество. Може дори да означава красив или отличен. Така че когато Исус нарича себе си добрият пастор, той ме предвид, че е най-добрият пастор. Той е превъзходният пастор. Той е това, което е самото пастирство. Той е идеалният пример за това какъв трябва да бъде един пастир. И докато гледаме Исус как служи като добър пастор, ние виждаме още повече чудото и красотата на нашия Господ. Защото Господ прави чудни и красиви неща за нас, хората. И в нашия пасаж, нашите стихове, които прочетахме днес, Исус поделя 3 начина, по които Той е добрият пастир. Исус дава живота си за овцете, Исус познава своите овце и трето, Исус побеждава смъртта, за да могат овцете да имат живот. Така че, нека да разгледаме първият начин. Добрият пастир дава живота си за овцете. Аз съм добрият пастир. Добрият пастир дава живота си за овцете, казва Исус Христос. И също ще говори също и за други неща, други аспекти на добрият пастир. Но основната идея, към която той непрекъснато се връща, е следната. Че добрият пастир дава живота си за овцете. Да дадеш живота си за друг означава доброволно да го направиш. Жертвена смърт. И животът тук е нещо повече от физическият живот. Тук животът означава цялото ти аз. Исус използва тази фраза, предава живота си 5 пъти в стихове от 11 до 18. Той използва същата фраза в 15 глава 13 стих, където казва: никой няма по-голяма любов от тази да даде живота си за приятелите си. Исус, добрият пастир, даде живота си за нас. Той умира, за да живеем ние. Имаше определена причина и цел в тези думи. Причината е ние да имаме живот. Причината и целта е
тази смърт да не бъде безцелна. Безцелна смърт. Най-лошото е да правиш нещо без никаква цел. Без никаква причина. Без никаква цел. В Стария Завет, хиляди овце са били принасени в жертва за грях, за прощаване на греховете на хората. Сега обаче Исус, добрият пастир, се жертва за овцете, за нас. Исус продължава в 12-13 стих, като прави един контраст между себе си и между наемника. Той казва: който е наемник, а не овчар и не е стопанин на овцете, вижда, че идва вълка и като оставя овцете, бяга. И вълка ги разграбва и ги разпръсква. Наемникът не е стопанин на овцете. Него не го е грижа много за овцете, освен по една единствена причина, той да ги гледа, за да си вземе парите накрая. Овцете не му принадлежат, той не е дал пари за тях. Той няма личен интерес към стадото, което пасе. Така че когато идва вълка, то остава стадото и бяга, за да спасява собствения си живот, а не да го защитава. В време вълците са били много и те са били истинска напаст за стадата. Интересно, че законите са определили такива хора, които се наемали, за да пазят едно стадо. Наемникът имал законната отговорност да защитава овцете срещу един вълк. В една тълкователна книга Мишна, еврейска книга, казва се Мишна, се казва: два вълка се считат за неизбежна злополука. Сиреч, ако отиде един вълк, наемникът трябва да направи всичко, за да защитава стадото от този един вълк. Но ако отидат два или повече вълка, той има пълното право да ги остави, защото знае, че ще загуби. Вероятно там тогава имало добри наемници, които са защитавали овцете от вълците, когато те са ги нападали стадото. Обаче мисълта тук е следната, че никой не би се изненадал, ако наемника избяга, когато види вълка да идва. Защото наемникът няма намерение, няма причина да рискува живота си за овцете. И ако наемникът избяга, последствията за овцете могат да бъдат катастрофални, пагубни. Исус казва: вълкът ще нападне стадото, ще го разграбва и го разпръсква. И тук думата разграбва е думата сграбчва или грабва. Вълкът е истинска заплаха и опасност за овцете. Той хваща една или някого и разпръсква останалите. И те остават сами и са лесна плячка на другите диви животни. Наемникът бяга, защото овцете не са него и той не е дал пари за тях. Но той бяга също и защото той не ги обича. Той не е свързан с тях. Те са му чужди. Той не се интересува от тях, за да рискува живота си и да ги защитава. За разлика от това обаче, Исус е добрият пастор, който не само застава също и защитава живота, който дава живота си за овцете. Той не само рискува живота си за овцете, но той доброволно отива на сигурна смърт за тях. Той умира, за да бъдат защитени овцете. На второ място, Исус познава своите овце. Вижте какво той казва. Аз съм добрият пастор, аз познавам моите овце, но също и моите овце познават мен. Исус знае кои са неговите овце и кои не са. Ние не можем да знаем със сигурност кой е спасен и кой не е. Не можем да знаем със сигурност кой е истински християнин и кой се прави на такъв. Брат Нерсес има една прекрасна проповед в Шумен за истинският християнин и за онези, които само на име са християни. Аз слушах много внимателно тази проповед и мога да ви кажа, че са много сериозни нещата. Да, Исус казва, че ние ще познаем християнинът по неговите плодове.
Защото както доброто дърво се познава по добрият плод, така и добрият християнин се познава по своите святи плодове. Обаче ние по някой път не можем да разберем. Много често ме са ме питали на времето: брат, този брат покаян ли е? И аз му казвам: не мога да ти кажа дали е покаян. Господ Исус знае, и това е вярното. Господ знае дали този човек е наистина покаян или се прави на такъв. Той познава какви са. Той ни познава не само нашият състав, защото Той ни е създал, Той познава какво има в сърцето ни. Той познава с какви причини, мотиви правим това. С какви причини идваме на църква, с какви причини започваме всичко това нещо. Той познава онези, които имат чисти мисли, които имат любов в сърцата си към Него, които истински го обичат, които му се доверяват, които вървят след Него. Той познава ония, които просто се правят на такива, играят някаква игра. Той знае кой истински вярват в Него и кой се прави на вярващ. Исус познава своите овце. Ние, църквата, сме Неговото стадо. Така казва Библията. И всички ние в един, не буквален, метафоричен, образен смисъл, малките деца учат по литература какво е метафора, или ще учите, когато пораснеш още малко, в по-напредните класове, ще учиш какво е метафора, запомни. Когато Христос казва, че ние сме Негови овце, това е метафора. Ние не сме буквално овце. Нали, както някой казва: ти си голяма овца, бе. Не, че ние не сме овце. Но той прави тази метафора, това един вид сравнение, аналогия. Защото овцете са добрите животни, послушните. Те имат нужда от пастира, те следват пастора, те го познават гласът му, както той казва, и те го слушат. Вижте, козите са нещо друго. Аз съм гледал много за кратко време козите на моя тъст. По-вироглави животни не съм виждал. Те си правят каквото си искат и ако не знаеш как да ги откажеш от това, което правят, може да си имаш много проблеми. Веднъж моят тъст ми остави за 2-3 дена да паса неговите кози. И в момента, в който ги пуснах, те се качиха на първият плет на една ограда и почнаха да ръбат и да люлеят оградата. И аз се отплашах, защото съседите на дядо ми, на тъста ми, щяха да се разсърдат. И вземах една пръчка. И в момента, в който показах пръчката на козите, те хукнаха и аз не мога да ги стигна. И аз се върнах обратно и казах на моята баба: викам, тези кози няма оправени, вземайте си и си ги гледайте, не мога да се оправя с тях. Що бе, какво става? И аз си разказах сучката какво се направил. Тя каза: голяма грешка си направил. Козата трябва да вземеш хляб в джоба си или царевица и или да скъсаш листо, нали, хубаво листо, апетитно листо, и когато тя се качи там на довара, ти да и го дадеш. Обаче козата си е вероглава животно. На следващия ден моята коза, която пасях, се среща с една друга коза и започнаха да се бият, да си удрят главите. Имаш един дядо там, стоеше отстрани, аз викам: моля се, издърпай си козата, защото ще си щупят главите. Той взе да ми се смее, вика: нищо им няма. Ще се бият и накрая ще мирясат. Ще се уморят и ще спрат. Така че са вироглави, не ги знаеш какво ще направят. Синът ми има коза в село Баново и постоянно се качва по стълбите и отива и пасе цветята, вика, на тъща ми. Не обича мушкатото да пасе. Или малките се качват по керемиите. Така че козите са един символ на непослушните, на непокорните. Затова и словото се казва, че когато Господ дойде в краят на вековете, Той ще отдели овцете от козите. Овцете са добрите, тези, които вярват в Него, които го познават, които го слушат и които го следват, а козите са тези, които са вероглави. Така че Исус знае дали сме овце или да сме коза. Дали аз съм овца или съм коза или съм козел, вероглав козел. Христос знае много добре. Вие може да не ме разберете, защото ме виждате само в неделя, но Христос много добре знае, защото ме познава от ставането ми до другото ми ставане. И Той знае дори и на сън какви сънища сънувам по някой път. И Той знае всичко за мен, така че не можем.
И вижте, той казва, аз познавам овцете си и те познават мен. Тази дума познавам е много особена дума в Библията. Тя не говори не просто само за някакво знание, което имаме, а тя ни говори за взаимоотношения, за връзка, за много дълбока връзка. В Стария Завет тази дума се употребява преди всичко, когато Бог завежда Ева при Адам и се казва, и Адам позна жена си и те станаха една плът. Това думата познаване има един много дълбок, интимен смисъл. Исус ни познава, но и неговите го познават. Познаваме ли Исус като нашият Спасител, като нашият най-скъп приятел, но и като нашият най-добър пастор? Овцете познават гласа на пастора си. Те познават гласа на този, който ги обича, който ги храни, който ги води на зелени пазбища и ги успокоява при тихи води, където им се освежава душата. Те познават този, който ги ръководи, който се грижи за тях. И тъй като познават гласът му, те го следват, където и да ги води. Ти познаваш ли Исус, своят пастир? Чуваш ли гласът му, когато ти говори от Библията или по друг начин? Но преди всичко от Библията, от проповедта, от четената духовна книга, от духовната мана дори. Чуваш ли гласът му? И важното е, следваш ли го? И това не се отнася лично само всеки за един от нас. В нашия личен живот. То се отнася и за нас като църква. Познаваме ли Христос като Спасителят, като добрият пастор? Или го познаваме като някой друг, който ние сме си измислили, но който му предаваме черти и качества, които въобще Библията не ни говори за тях? Не чуваме ли гласът му, когато той в неделния ден ни говори чрез песните, в молитвите, от Божието Слово, от проповедта? Познаваме ли го, когато застанем на Господната трапеза? Защото това е Неговото тяло и това е Неговата кръв, които са проляти за нас. Защото ние казваме, че Христос присъства в нашия живот и с нас чрез Своето Слово и чрез Святия Дух. Следваме ли го като църква? Той ни води в една посока. Вижте, животът, който Христос ни дава, има цел и посока. Ние имаме мисия. Ние сме призовани в Неговото стадо. Ние сме избрани и призовани в Неговото стадо, но сме призовани за мисия. И тази мисия е да възвестяваме Неговите превъзходства. Да говорим за Него в този свят, така че и други да го познаят. И други да пожелаят да повярват и да се присъединят към Неговото паство. Исус знае нашите нужди. Знае как точно и за какво точно да се погрижи за нас. По някой път не винаги за това, което ние искаме, но винаги ни дава най-доброто за нас. Исус знае всичко за нас. Всичко знае за тебе. Той знае най-дълбоките ни мисли. Той знае тайните ни копнежи. Той знае личните ни победи. Той знае тайните ни срамове за нещата, с които не можем да се справим, в които ние съгрешаваме и се омърсяваме. Той знае всичко. И въпреки това продължава да ни обича. Той ни обича толкова много, защото отиде и доброволно даде себе си на кръста и умря за нашите грехове. Какъв по-добър пастор може да имаме, който да ни води в този живот, в този свят, от този Исус, който ни познава и който ни обича. Исус познава както овцете, които са под Неговите грижи сега, но Той каза и още нещо. Имаме и други овце, които не са от това стадо, но които трябва от тази кошара, които трябва да доведа тук в тази кошара. И те ще слушат гласът ми и ще има едно стадо, един пастор. И той ще събере всичките овце и ще има едно стадо под един пастор.
Исус казва, че има и други овце, които не са от тази кошара. Кои са тези други овце, за които Исус говори? В историческия контекст на този пасаж Исус говореше за хората от другите народи, така наречените езичници, които вярваха в други богове. Защото спасението, което Той дойде, за да изработи за нас, не беше само за евреите, но за всеки, който повярва в Исус Христос. Исус говореше за великата мисия на църквата сред езичниците. Но думите на Исус могат да бъдат приложени и в друг смисъл. Исус говори за всички онези, които все още не са дошли при Христос. Той също ще ги събере и ще ги въведе в своята кошара. И за да разширим още повече тази метафора и да я пренесем директно в нашата църква днес, Исус има много други овце, които не са от нашата църква, но които Исус иска да доведе в нашата църква. Думата тук е да доведе, да ги доведе тук след нашето малко стадо, за да станат част от нашето стадо. Обаче ние като църква имаме мисия. Ние като църква имаме мисия. Имаме мисия да покажем колко обичаше нашият Господ, колко прекрасен е нашият Господ, колко добър пастор е нашият Господ, колко грижовен е нашият Господ. И какви прекрасни неща е направил за нас. И какви прекрасни неща ще ни даде, ако ние отидем при Него и пожелаем да станем част от Неговото стадо. И забележите тази дума, която Христос казва. Трябва. Защо? Отговорът е само един. Защото Христос не умря само за една група хора, а за всички хора по целият свят. Тук има едно усещане за неотложност, а не за принуда. Исус трябва да изпълни своята мисия, за която беше изпратен от Отец на тази земя. И как да идентифицираме тези други овце? Те са тези, които ще слушат гласът на Исус. Научаваме кои са овцете на Исус, когато ги призоваваме чрез проповядването и споделянето на Евангелието. Отиваме, проповядваме Евангелието, хората слушат, това ставаше много често в онези времена. Сега църквата се е затворила във вратите си. Много църкви имат църковни сгради и много евангелски църкви са на принципи на един друг принцип. Знаят, вратите са отворени, нека да дойдат тук. Обаче Христос каза на своите ученици: идете и правете ученици от всички народи. На друго място той казва: идете и проповядвайте Евангелието на всяко същество. Как да чуят тези негови овце? Как да се пробуди тази вяра, ако църквата мълчи и не споделя Евангелието? Няма как да стане. Разберете, няма как да стане. Това е мисията на нас, като нашата мисия. Когато ние проповядваме Евангелието, Святия Дух докосва сърцето на тези, които са Негови. И хората се покайват и приемат Христос за свой Господ и Спасител. Те се кръщават и се присъединяват. Или се присъединяват, ако вече са кръстени към Неговата църква. Божията цел, Христовата цел е да има една църква. Неговата църква. Христовата църква. Тази църква да има един пастор, който е самият Той. Павел казваше на галатяните, които имаха проблеми: няма вече юдеен, нито грък, нито роб, нито свободен, мъжки, нито женски пол, защото всички вие сте едно в Христос. Всички, които вярват в Христос, са едно в Христос. Те са една църква, с един Господ, с едно кръщение. Жертвената смърт на Исус на кръста не само ни примирява с Бог, но Той ни примирява един с друг. Вижте, може би ние никога нямаше да се срещнем с вас. Аз съм
от една част от българският народ. Вие сте от друга част. Сестра Мерсе е от съвсем друга част. Ако вие се приемате като християни, сестра Мерсе беше от народ, който беше мюсюлманка. Но Бог, когато ни примири с Бога, тя прие нашата вяра. И тя ни примири с нея. Друго положение ще ми се виждаме, като разберем, че тя или пък сестра Еми, че те са мюсюлманки, си казват, ние имаме тежка история. И тази история ни тежи. И ни казваме, не искаме. Знаем турците какво са правили. Не искаме. А по някой път дори те на времето ни казваха какво са правили турците, по някой път и без дори да са го правили. Имаше една така идеология, политическа идеология се казваше, да настройват, особено в едно време, да настройват българите срещу турците. Докато времето, когато те си живееха като много добри съседи. Така че хората трябваше да вземат да се изнасят. Но Христос ни примирява не само с Бога, но ни примирява и един с друг. И това е целта на Христос, да ни събере на едно място. Ето той събрал сестра Мирсия, сестра Еми, сестра Василка, сестра Ценка, сестра Виолета, тази сестра, която идва, и другите, тя ни събрала в едно, за да имаме една цел, да имаме един Господ, да имаме едно кръщение, което да изповядваме, една вяра. На трето място Исус побеждава смъртта заради нас. Добре, пастор преди всичко дава живота си за овцете. Причината, по която Христос побеждава смъртта, извоюва победа смъртта, той е победа и за нас. Защото той плати цената на нашите грехове, на нашата смърт, на кръста. Той даде себе си, за да можем ние да имаме вечен живот. И там на кръста се показа колко много Бог ни обича. Колко много Синът му ни обича. Бог Отец изпрати своят единороден Син, за да не погине нито един. Но всеки, който вярва, да има вечен живот. Помислете за това, което Бог направи за нас. И Словото казва, че Той го направи тогава, когато бяхме още грешници. Не когато станахме вярващи, а когато бяхме грешници. Христос умря за нас. Бог толкова много те обича, че изпрати своя Син да плати цената за твоите грехове на кръста. Исус сам даде своят живот. Никой не го принуждаваше. Той ни дойде по принуда. Той сам реши да дойде и сам реши да направи това изкупление на кръста. Сам даде живота си. Но също Христос и възкръсна на третия ден. Това, което празнувахме преди 4 седмици, което и до 40 ден ние ще си напомняме, когато се съберем и кажем Христос като поздрав, Христос възкръсна. Христос умря, но Христос възкръсна. Той бе предаден за нашите грехове и бе възкресен за нашето оправдание. И смъртта на кръста на Христос никога не се разглежда като поражение, а като победа. Защото Той със сигурност възкръсна. Със сигурност победи смъртта. Гроба не можа да го задържи. И за нас. И затова ние, евангелските християни, забележете, на кръста нямаме Христос разпънат. Този кръст е православен кръст. Една сестра го подари и ние сме го оставили сме го тук. Сестра Петя го е подарила този кръст. Там Христос стои разпънат. Нашите кръстови Христос го няма. Защо го няма? Защото възкръсна. Той беше свален от кръста, беше погребан, но на третия ден възкръсна. И се яви на учениците си. След това казва Павел, яви се на 500 братя, някои между които все още са живи. И това е вестта, която църквата трябва да оповестява. Христос победи смъртта и извоюва живот за нас. Исус дойде на този свят, скъпи мои,
възлюбени в Господа, и живя съвършен, безгрешен живот. Пое нашите грехове на кръста и умря за нашите грехове на кръста. Но той бе възкресен на третия ден и извоюва победа за нас. Вижте, всеки един от нас може да си има различен овчар. Някой, който да го управлява. Някой, който да напътства живота му. За някой от това може да е някой друг човек. За някой това може да е някой водещ принцип или идеал. За някой от него може да бъде хобито му в живота. За някой това може да бъде парите. За някой това може да бъде някоя разрушителна зависимост, като наркотиците, алкохола или каквото да е било друго. За някой може да бъде самият той да си бъде собствен пастор и да казва: не искам никой да ме води, аз сам ще управлявам животът си. Аз сам искам да бъда господар на живота си. И избирам сам да управлявам живота си. Така ли е при нас? Ние всеки имаме ли свой собствен пастор? Обаче искам да ви попитам, каква грижа полага той за вас? По някой път ние дори сме много големи егоисти спрямо себе си. Ние не вземаме доброто. Вземаме това, което искаме, но то не винаги е добро за нас. Алкохоликът взема ракията и пие, но тя не е добро за неговото здраве. Наркоманът взема и смърка или си бие инжекция, но тя не е добро за неговото здраве. Това ли искат хората в този свят? Но има само един пастор, запомнете. Един пастор, който и днес от Божието Слово казва: аз съм добрият пастор. Не просто аз съм добър пастор. Аз съм добрият пастор, който полага грижи за нас, който ни води на зелени пазбища и на тихи води, който е с нас в долината на плача и на смъртната сянка, който приготвя прекрасна трапеза в присъствието на неприятелите ни, който ни помазва, който изпълва живота ни като чаша. И на нас не се иска да бъдем на друго място, освен в Неговото присъствие. Който ни води по пътят на правдата, който ни защитава от противниците ни и който ни дава най-доброто в този живот. И този добър пастор, този добрият пастор е нашият Господ Исус Христос. Само Той може да се грижи правилно за твоят живот. Само Той е този, който дава живот, изобилен живот, вечен живот. Само Той е този, който те познава, всеки един от нас тук на това място. Само Той е този, който е в близки взаимоотношения с нас, много близки взаимоотношения. Само този, който е победил грехът и смъртта за нас. Той е добрият пастор. Няма никой друг. Ще го отхвърлим ли? Или ще дадем животът си на Него? Няма по-добро място за нашия живот в ръцете на Христос. Няма по-добро място. Запомнете. Нямаме живот извън Христос. И аз вярвам, че вие като Божия стадо, като Божия църква, ще направите и вече сте направили правилният избор. За да можете да кажете като този прекрасен псалом, Давидов псалом: Господ е пастир мой. Няма да остана в нужда. Бог да ви благослови. Амин.